Окей, авария, авария, авария. Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в The Last Leviathan. Предния епизод разгледахме едно изключително интересно нещо. Днес ще разгледам нещо подобно, което работи на същия принцип. Та, сега. Нека цъкнем Sandbox Game Mode и искам да ви го покажа. Защото това е нещо специално. Това е нещо интересно. Това е The Great Lawnmower. Великата косачка. Морската косачка. Да погледнете това нещо. Предния епизод се чухме какви са тези работи. Това са някакви работи, които държат целият корпус здрав, стегнат и какво ли още не. Предполагам. Все още не съм разбрал каква е реалната цел. Но вижте това нещо по средата. Благодарение на тези два мотора ето тук, това нещо се върти. И благодарение на това, ние ще размажем някои кораба. Погледнете всички тези уръдия. Погледнете за какво става въпрос. Това нещо плава. Това нещо е действаща бойна единица. Това е чудовище. Нека го пуснем на вода и да видим как се представя то. Да, очудващо плава цялото нещо. Действа на почти същия принцип като парахода, но този път това нещо е изключително бавно, за разлика от парахода. Така, както традицията повелява, ще изпълним няколко галеона за закуска и просто ще ги направим на пихтия. Така, ако натисна окей, окей, авария, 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 тук нещата излязоха извън контрол. Поеми този демейдж, параходе, къде, ветроходе, галеоне. Галеона все пак успяхме да го размажем. Това е благодарение на цялата тази тежест, която се стовари върху него. Моля, представете се за какво става въпрос. Вече почваме да горим и всякакви такива работи. Просто това нещо се разпада. Стават лоши неща, чупи се играта, какво за бога. Добре, нека да спуснем отново в нашия гараж и да не пробваме подобни работи, защото стават лоши неща и трябва да се движим само единствено напред, нали? Напред и до стоп, за да не стават повече фалове. Нека спомнем сега още един галеон, за да се справим подобаващо с него, без подобни изцепки. Така че не натискаме 9. 9 е забранено копче. 9 е забранено копце. С главноца. Копце, защото копцетата са важни. Така, сега да се стоварим срещу това нещо тук с пълна скорост, с пълен гняв. Просто яш. Това нещо, сериозно ли го раздробихме на две? Просто това, тази косачка яде галеоне така за закуска. И вижте какво става. Вижте какво става, по дяволите. Просто всичко става на мармалата ето тук. Да, преди малко имаше галеон, вече няма галеон. Това нещо е все още цяло, което ме очудва. Но не е много цяло, защото това нещо тук едва се крепи. Дали ще само на един електромотор или мотор. Защо трябва да е електромотор? Не трябва да е електромотор. Един мотор. И бойната ни глава, пробивната ни глава вече се разпада. Галеона стана на пихтия. Това е важно. И сега, знаете ли какво? Нека да вържим това галеоне, за да може да отидем в дока и да излезем в менюто. Добре? Той само се довърши. Просто като чу, че ще ходим да го довършим, той само реши да избере лесния път. Добре, сега, вече сме в дока и е време да отидем на Versus Game Mode, къде ще бия малко от репки. Но преди това искам да добавя малко тежка броня на това нещо, тъй като едва ли ще може да се справим с някой по-тежък кораб, който има огнехвъргачки, защото имаме толкова много експознато дърво, открито дърво, открита дървесина, която просто ще изгори веднага. Ще добавя малко ето такива раути, бронирани луспи, тук там е. И с това вече би трябвало да сме една идея по-силни. Въпреки че ще загрузим кораба и то бая. Това не е важно, защото това нещо трябва да е функционално преди всичко. Добре, вече сме почти готови. Това нещо е толкова тежко бронирано вече, просто няма почти нито една експозната дървесина. Освен опашката.
Пашката ще я оставим, защото няма кой знае какво. Тя няма кой знае каква цел. Така, нека се върнем в главното меню. Това се очертава да бъде един интересен матч. Сега ще изпробвам тази косачка, морската косачка срещу параходето. Тежко бронираното параходе от предния епизод. Понеже разбрахме, че тежко бронираното параходе е по-силно от Алфа Тиранта, ще го изпробвам срещу морската косачка сега в тази битка, в която AI на играта просто ще ни смаже. Просто ще смаже нашата океанска косачка, но нека не губим надежда. Какво се... Разбрахме сега, да натискаме копче 9. Добре. Ако не натискаме копче 9, би трябвало всичко да е наред и да нямаме проблеми. Това нещо, между другото, е бая бавно. доста бая бавно. И трябва да... Той вече почна да хвърля блокове ли? Какво... Чакай малко, какво става тук? В този геймот няма пирани, така че няма какво друго да го е нападнал. Моля? Не знам какво се случва. Обаче нека го почнем отдалеч с всички уредия и работи. И мини, и какво ли още не. Сега тук като го захрускаме едно хубаво. Ще стане густо. Ще му стане едно густо. Бой за теб. Трябва да го обърнем по някакъв начин, между другото. Това е важно. И да използваме пълноценно всичките уредия. Окей, обърнахме го. Това може да е нашата игра. Бой за теб. Много бой за теб. Сериозно? само това ли беше? Беше достатъчно само да го обърнем. И честно казано, може би заради това нашия кораб има такива гигантски неща отпред. Това беше изи. Това беше много лесно. И сега, за да... Добре, параходето беше твърде лесно, защото успяхме да го обърнем супер лесно. Но да видим какво ще се случи с тиранта. С тиранта ще е коренно различна история. Тиранта няма как да го обърнем. Тиранта е огромен, той има хиляди перки, хиляди уреди, хиляди неща. Но все пак ще се пробвам. И това между другото е много добра тактика. Просто подхващаме някакъв кораб и го обръщаме. Играта си свърша другото и го самозривява. Или по-точно той се самозривява, понеже е обърнат. Да, как ти де. Сега да почнем с един далечен залп. Един залп отдалече. И да се спрем леко. Погледнете всички тези мортари. Оу бой. Сега ще му... Да му скочим ли директно? Бре, нека се опитам да му скочим директно. Въпреки, че това е леко глупава идея. Няма какво да се лъжем. Това е глупава идея. Просто не. Откъде ми идват тези всичките идеи? Това беше много лоша идея. В момента тиранта просто ни смила. Цял ред уредия изпада просто е така заради тази моя глупа грешка. Но нека не се отказваме, нека продължим с залповете. Вече едната ни страна просто липсва. Целите сме запалени и биваме се сипане от мортерите. Окей. Това беше глупаво. Не трябва да скачаме срещу мортерите. Те работи между другото как стърчат. Те укрепителните елементи, крепежните елементи. Това е глупава грешка. Никога не скачайте на тиранта. Вече нямаме почти никакво управление. Имаме общо взето 1000 уредия, така че нека се възползваме от това. И ако мога да маневрам по някакъв начин все още. Имам само един рул, сериозно. Имам само един рул и... горящ кораб. Това не е никак добре. Трябва да се обърнем по някакъв начин и да го запукаме с този залп. С този Almighty залп от 1000 уредия. Което е невъзможно, защото след малко ще изгорим. Просто е така. Или всъщност не, ако успея наистина да си изгася пожара и не попадна в челюстите му... Окей, тук нещата се излязоха извън контрол. Не, амено. Това беше всичко от нашото корабе. Да, тиранта ни размаза. Без почти никакви щети по него. Всъщност тази стена беше... Тази му страна беше бая оголена. Но се научих урока. И сега ще се пуснем отново срещу него, но ще използвам съвсем различен подход. Добре, да се пуснем на Versus Game мода отново и ще сменим самото време. Ще го сложим ето това мрачно, крипи време, което ще ни донесе късмет и просто ще разгромим ето този тирант, приятел, ето тук. Сега трябва да се подготвя уредия и всичко, нали? И го запукваме отстрани.
Защото иначе няма как просто. Единствено може да оставим това нещо отпред за малко по-нататък. Когато вече няма тежки уредия, огнехвъргачки, какво ли още не, господина тирант. Добре, смятам, че вече може да го запукаме. И бой за теб, тиранте, бой за теб, тиранте. Просто вижте този залп, той е постоянен, просто няма време за зареждане, няма нищо. Просто започнем ли да се бием, започваме. Започваме ли да стреляме, започваме да стреляме. Това нещо е страховито. Това нещо е много, много страховито. Просто тая челюст, която се вижда. Това нещо е... Тиранта си е тиран. Едно наистина морско чудовище. Да, сега се справяме добре. Сега се справяме добре. Поне му успяхме да му откачим носа. И доста от неговите уредия, поне от тази страна. Ако се средоточим върху една точка с всички тези работи, нещата може и да тръгнат в наша полза, както сега става и както стана предния епизод с парахода. Просто средоточим ли се върху нещо, колкото и тежко бронирано да е то, просто следваме целите си. Това е. Следваме целите си. И бой за теб. Бой за теб, тиранте. Имам чувство, че половината ми уредия не правят нищо, защото погледнете ги просто отдясно. Те просто стоят и се клатушкат напред-назад и стрелят на някъде. Добре, вече тиранта е разсечен буквално на половина. Вече няма глава. И сега, когато си харесаме ето тази точка, махна всички работи от нея. Това беше то. Easy game, easy тирант, слаби тиранти и тем подобни работи. Добре, успяхме да го победим. Това е найс. Това е много, много найс. Но сега искам да изпробвам нещо друго в Sandbox Game Mode и освен това да си върна вълничките. Трябва да си върна вълничките на Sandbox Game Mode, защото какво е The Last Leviathan без вълнички? Просто това не е същата игра. Така, къде сте? Къде сте вълнички и работи? Block Collision? Не, това не беше. Къде са ми вълничките? Искам си вълничките. Искам си вълничките. Аха, ето ги опциите за вълните. Ако цъкна ресет, да, ето, вече си имаме вълнички и всичко. Идеално, идеално, перфектно. Сега, искам да спавнем два галеона и да ги разцепим от бой. Просто ще ги разцепим от бой. Окей, те спавнаха баш един друг. Това беше интересно. Сега да си взема всички уредия и работи. И тези галеони, между другото, когато почна да се движат два кораба в тази игра, започват да излизат някакви лаг спайкове. Може и да е само на моя страна, тъй като това не съм го забелязал в видеята, но кажете ми в коментарите дали наблюдавате нещо подобно. Например, ред сега. Падат ли кадрите? Не е ли гладко така 60 фрейма? Добре, тук какво стана? За секунда направих нещо. Заседнах. Не можех да се движа. Но вече на единия галеон му липсват всички платна. И нека да ти... Сега ще сваля гадното нещо отпред, оне дебелак. Де ти стои на носа. Добре, изи. Единия галеон е претрепан. Сега да се захванем с втория. Втория галеон мисля, че ще е по-лесен, тъй като той е бая по-надалеч. И не може да ни таргетне както трябва. Не може да ни оцели с каквото и да е. Имаме проблем, имаме голям проблем. Трябва да добавим някакви водни уредия на това нещо. Защото започваме да потъваме. Добре, нека се спрем на едно място и просто да ги обстрелваме. Това мисля, че... какво беше това? Той е приятел, мина ли удари или какво? Не знам какво стана, обаче тук всичко става просто на кайма, на пастета и така. Гадно нещо, разкарай се. Просто излетя надалече. Добре, единия галеон е разбит, втория и той. Сериозно ли бе? Само това ли беше? А не, втория между другото е цял, все още. Добре. Почти цял. Въпреки, че не е цял. Това е може би една трета от целия кораб. Това, което виждаме. Тук някакви чаркове летят отново на нормално, защото вижте за какво става въпрос. Това е просто постоянен спам. Всички уредия. Имаме бая уредия между другото. Това е много добра тактика, да си имаме просто стотици и хиляди уредия и макар и да не оцелваме с половината от тях, все пак
това нещо действа, но пожара тук, пожара на това нещо е големия враг. Окей, easy game, easy life. Това беше морската косачка. Дами и господа, ако този клип ви е харесал, знаете какво направите, харесайте го, споделете го с приятел и се абонирайте. По този начин ми помагате изключително много и също така за развитието на канала. С вас, се видим следващия път. Чао!